Възникнали през епохата на Възраждането, първите български читалища се превръщат в средища за родна просвета и култура. След освобождението на България от турско робство, те се утвърждават като културни институти и средища за просвещение и родолюбие. Впрочем, съвременния си облик град Павликени дължи на един прелюбопитен факт. До 1877 година селището е изцяло с турско население. По време на руско-турската освободителна война всички се изселват и няколко месеца е напълно обезлюдено. За да не бъдат съсипани и плячкосани имотите, търновчанинът хаджи Славчо откупува земите от бея и Павликени започва да се заселва с българско население не само от Великотърновския край, но и от Балкана. Приема дори и тракийски бежанци. Строят се нови двуетажни сгради, характерни за градския облик на Павликени. Някои от тях са запазени и до наши дни. Така, истинското икономическо и културно-просветно възраждане започва след 1878 година, а ентусиазмът на първите не е угаснал и до днес. Археологическите проучвания от втората половина на 20 век доказват, че павликенчани са наследници на богата антична история.